Здравейте на всички, аз съм Никита Black Knight. Добре ще ви в още едно видео. Мина доста време от последното. Видях, че има 15 гледания на него, което ме радва. Може да се харесва, може не. Все едно. Реших днес да ги изиграме на... Да поиграме на игра Free Fire, която... От 2 години не съм я проверявал, не съм изгледал, така че... ще е нещо ново за мен. Няма да лъжа. Подсъках малко Clash Squad, което сега ще поиграем най-лесния мод, за да нали вляза в играта, за да си припомня някои работи. Имаше някои мачове, които просто бяха пълна трагедия, така че ако видя, че с такива хора ни пуска, които са наистина голяма трагедия, няма да го стане това в видеото. Направо ще виждате мачовете, които са били добри. Както за мен, така и за целият отбор, които сме печели, които са били напрегнати, но все пак сме побеждавали и те, които са били най-интересни. В зависимост от гледанията, ако нали пак минам 10 гледания, защото това е минимум 8. Ще има още едно видео, където ще играем с един мой приятел, но той нали, играе по-често от мен. Има там различни модове, ще видим и други като Lone Wolf, Battle Royale, Сбира ранг и така нататък. И въобще мисля, че ще се получи много интересно. Но, без повече увъртане, нека направо да се спускаме. Така. Добре, да си Бермуда. Някой казва. Ето я. Онази където казва. Дайте да кажем. Заедно. Между другото, ето тая. Тя по принцип не изглежда така. Този герой се нарича Моко. Има много готино умение, т.е. като цели някой просто да се вижда, излиза над стрелка над главата му и все едно имате лоха, ако виждате всеки къде да се намира. То ще е изстрел. Заказ. Няма да го сме да го лъпваме. Не ми използвате там, а аз съм на... Мога ли да кажа? Това оръжие, това пистолет не е... не съм много силен с него. Но ето с това съм силен. Само да имах повече. Нищо. Мога ли да си да поискам? Не мога да поискам. Но мога да я поискам да стоят заедно. Опитвам се микрофона да е близко до устата ми, тъй като направих няколко пробни видеа. Намалил съм звука от видеото на 50, докато от микрофона на 200, за да може да чувате колкото се може по-добре с моя глас, като... Enemy spotted. Това беше бързо. Мисля да направим 4-5 игри. За да нали. Me. Кой иска да го вземе? Аз си го имам това оръжие. За тази картечница трябва да легнете. Ето, видяхте ли? Сега се получи, тъй като заради тази поставка или каквото идея. Трябва да се легне, защото така давате и стабилност или нещо, т.е. въобще трябва да легнете, за да я използвате пълния потенциал. Иначе няма смисъл. Тя е нещо като за засади, за далечен бой. Добре, ние се разделихме. Ние
се разделихме. Аз мога ли да се разделихме на този гръб? Защото това би било добра. О, да. Не, не! Здрасти. Triple kill. Найс. Найс, наистина аз. Ей, на първо място сме по демидж. Супер! Значи, като сме на първо място, ще може да си купим патрони. Да оставим без патрони. О, това обаче ще си вземе това. На второ ниво, на първо ниво. Хоризонтален взех ли? Хоризонтален взех. Това. Ще взе... Не, всъщност... Да взема мага. И така. Stay together. Който заедно не се делете... О, някой е взел АСП. А, ето. Добре, идем да. First blood. Triple kill. Вау, това беше мощ. Това ли беше? Вау, това беше мощ. Хей, добре, добре. Започваме добре. Започваме много добре, бих казал. 1950. Горките те дори 1000 нямат. Ами... Новаци са, като мен, първите няколко игри. Да се насочваме към втората. Така, ето ние във вторито видео, второто видео, втория рун, по-скоро. Стискайте палци да сме с добри хора, с добри играчи, защото това е много важно от това, дали ще в следващите рунтове или ще бъде аут и F4. Буквално... Хайде! Между другото, защо използвам Луна? Ами, хареса ми първо визията й и също скила й. Ще ви го покажа малко по-късно. Само да се пазим да ни оцели някой. Това с катаните по принцип преди го нямаше. Някой не пише много да го бъде. Това е добре. Добре, на този момент бих доста да ми се покрива. Очакваме, ако аз мога да се покрива. Така, готово. Така. А, ти си тука. Стой. Между другото дай да ми спрямам. Thanks! А, ето какво е, не си смени уръжите. Лек. Мисло, наистина, какво очакваше да направи? Така. Добре. Първият рунд много добре. Сега, те има да използват Дигъл и... Направо ги съжалявам. Stay together. Какво иска да кажа? Щеше да е по-добра, ако беше Узи и М16, защото тогава наистина си предпочитал. Или ако беше и Узи или Дигъл, не знам точно каква беше комбинацията и те тая тежката картечница от предишната игра. Защото тогава не само че си предпочитал, ти просто трябва да се откажеш. Просто напусни. Те ги там. Тук. Добре, един е долу. Така, как нашите умряха толкова бързо? Добре. Така. А, добре, това не е. Айде, ейс! Ха, супер. Това беше много добро. Това беше вече... Топа на видеото. Така. Найс. Много съм доволен. Но да не бързаме да се радваме. Има още две игри. Нищо не се знае какво ще се случи. Аз взех ли си Хоризалин? Не си взех Хоризалин. Браво на мен. Така. Купуваме това, купуваме това. Нямаме място за Хоризалин. Чудесно. Нямаме и гъби.
I need equipment. Ами, ще сме така в второ ниво, какво да се прави? Stay together. Да. Само да се случи. Добре, защо? Enemy spotted. Не, приспи се, не трябва да стои толкова много. Добре, готово. Чакай малко тук, ще имаш един. Така. Горе няма. Затам. Супер! Това какво има? Нищо. Април! Най. Така, взимаме то. Мало ясно. Ама, смисъл, струва ли си? Сериозно. Трябва ми... Такова. Ми явно няма да имаме такова. Добре, поне... Дори и това няма да имаме. Мисля, че се прецаках малко с купуването тук. Така че... Еми... Сам ще съм си виновен. Ето там. Да, видей ги. Ето там са. Интересно, но видя ми върви повече, отколкото когато си игра просто за фън. Да. Ого. Чакай тук, грозен. Абе, а тук е кивердропа къде е? Би трябвало да има кивердроп. Ето го. Добре, две много успешни игри, два пъти сме на първо място, което е супер. 3900, найс, много добре. Айде да ходим към третата. Добре дошли в третата игра. 4-ма сме, това е добре, защото по някой път може да не се паднем и 3-ма, което не е много лошо. Те са 3-ма, това трябва да го спечелим на всяка цена. Аз имам ли I'm on low health? Да, ето го, I'm on low health, I'm low on health. А не, I'm on low health, все едно. Да, сигурно, по принцип, повечето от вас сигурно сега ще ми се смеят. Да, то не знам английски, не просто, просто... Мисля и да видите. Ето го първия. Това беше... Не бе, прикрити се! Добре, тия сигурно ще смеят на тогава. Добре, как му се да това представя? Добре, браво. Браво. Тука скит, не ми трябва. Той е там. Не бе, не, go for GA drop. Той е нека е там. А къде? Защо нашия седи на място? Не прави нищо. Я да си гледам и гърба. А, еко е. А не, чак, това е нашия. Сори. Не умряха. Добре. 1600. Ами... Не, по-скоро. Повече се целят в тялото, отколкото в главата. Много не си... Не, чакай малко. Това... Ето тук ще го преместя. Да ми преди. Да, това е тук. Това сега трябва да се скрия в горния зон. Може би... Stay together. Да, ето. First blood. Ще го играем малко с дървено оръжие. Enemy spotted. Оо, той как го стрелих тук, това май на гуша. Double kill. Я, какво има това? Другото кил.
Добре, бе, кой са сили си първо? Гледа. Майко ми, майко. Кой има в това? Да, кой има тука? Има се фризка. Фриз, браво. Все едно. Взима това, взима това. Това. Мога ли да поискам някой да ми купи парафал? Няма, защото никакъв шанс аз да си вземе. Нямам пари просто. Тия са между другото добри. Тия пистолетчета. Чакай малко да им кажем за къщата. В къщата. В къщата, нали? Да, в къщата се очи. Хайде, напред. 2-0 сме. И един друг ютубър ми излиза, да. Е, мамка ти как се си. Добре, брат, като ви казвам да се скрите в къщата, какво правите, бе? Бах ти, иди забудите се. Не, няма, явно се забуди на тази, брат. Всъщност, аз за какво да ги... Това ще я отрежа тази част. И направо ще изпусна в следващия рунд. 10 минути ги чакам да убият един човек. Само това ще кажа. 10 минути чакам двама човека да убият един. Need equipment. Ти ли се лъжаш от... Аз нямам кадърни... Аз нямам кадърна екипировка, ти ми викаш, че се лъжаш от... Това ти е най-малкият проблем от тази граната. Head there. Добре, явно ще сбием все пак, обаче наистина... Какво стана? Как? Не. Не, това е лоу-хак. Това е лоу-хак. Thanks. Това е лоу-хак. Това е лоу-асистенс. Не може от такова разстояние. Ай, аз не го виждам. По-интересното е, че аз не го виждам. И той прави... Някой ще изведе репорта сега. Хареса ли ти? First blood. Head there. Double kill. Хареса ли ти глад? Хареса ли ти толкова съм глад? Айде, пътуй. Между другото, видеото може да е малко накъсано, тъй като спрях до един момент и изрязах една част, защото не знам какви хора играят тук. Stay together. Не знам колко трябва да си накъдърен, за да вършиш такива тъпоти, но... Мисъл, аз казвам да се стои зано. Ето. Тройката седи на спауна. Няма два мача. Добре, брат. Защо като казвам да си заедно, никой не слуша? Защо никой не слуша? Аз съм отгледал. Мерси. Благодаря ти много. Добре, нов план. Няма да ходим... Оп. Няма да ходим... Приятелно. Ще ходим с тях. Явно така трябва да си играем. Good job. Много стабили много. Need equipment. Нямам. Sorry. Stay together.
Също на колко процента ми е в телефона? 96, а я ще го изключа. Поне от зарядното да се отърва. Така. Ходим с тях. Той е планът, той е нашата игра. Той остава някаква нотка с себе си. Нямам представя какво трябва да взема това. First blood. Help me! Help me! Help me! Double kill. Help me! Double kill. Oh, super! Кой има тука? Good check. Така. За тука не ни трябват кой знае. Need equipment. Watch your back. Не. Грешна команда. Take cover. Добре. Thanks. Това ще ти вземе. Това ще ти купа. Така. Ай, ще преди да и останалите да се снимали там, защото който вземе прикритие в тази къща, той е 90% от играта е негова. Така че колкото по-рано стигнете, толкова по-добре за вас. Мисля, тая къща може да се използва за абсолютно всичко, за First blood. За място за стрелба, за да скрите, да правите за тази. А, ми показва, че стрелят от тази страна. А, ето е. Да, играта на. Triple kill! Тази къща е отличното място, може би в Battle Royale и в Гира, естествено, да се прикриете. Така че. Не знам. Аз поне. Resources here. Resources here. Не. Аз го имам вече. Мога да си купа за 900. Ооо! Ооо, това ще ти го взема. О, мерси! Добре, добра инвестиция направихме тук. Stay together. Ама имам само едно. А, ето ги. Enemy spotted. Той е. Добре, един е долу. First blood. Охо, готов. Камато. Колко ли направим? Тришки. Мисля, че три. Айде ще направим още двечки и това ще е за днеска. Така. Двата пистолета. Добре, аз съм по-съгласен на тях, колкото на ония единичния. Защото, не знам, по-удобни ми се струват. Надявам се да ме чувате добре. Аз ще се погрижа за това и при обработването на видеото, но все пак. А, чакай. Е така. Ето ги. Enemy spotted. Е ги е нашите познаници. Не, тук е тъпо да страна. Страшно да вече. Защо нашите идват насам? Никаква идея, но мисля да ходя с тях, тъй като вероятността да останаш жив е по-голяма. Да, ето ги при те. Те са. Е, супер, това беше добро. Ей, съм с най-много демидж, което означава, че имаме 1900, което значи, че ще си купим по-хубаво оръжие. И броня. И каска. I need equipment, I need equipment. Ясно нуждава от equipment. Кой всъщност говори с този женски глас? А, тройката, който уж е мъж.
А, мерси. Stay together. Така. Е, не, братле, аз имам... Защо си вставиш катаната? Катаната е добро оръжие. По-бързо от скита. Не знам, скита ли е бавен, прави повече демидж, катаната ли е по-бърза, обаче прави по-малко демидж. Нямам представа, всъщност с тези оръжия никога не съм ги използвал за... Никога не съм ги... По-скоро не, че не съм ги използвал никога, ами не съм ги използвал толкова често за... убия някой, по-скоро разчитам на огнестрелните оръжия, тъй като те са все пак... Охо! First blood. Ма имаш това малко, но си беше вече добрава. Абе, да видим те да тепи. Опа, готово. Так, какво има? Е, добре, не може да спра, сериозно, ти... Добре, се тая. Ау... Ема не, аз няма какво да купувам. А, нямам място за това. Идеално, всичко точно. Repair kit, така... Stay together. На къде отият повечето? Никой да е. Насам. Добре, ще ходим насам или... Брат, тия са много бъркани. Това не съм виждал до сега. Това е поема? Нищо. Тук трябва да сме внимателни, защото всеки е малко измисли нека. Тук да мина от тази страна. Е, ти верно ли, че ги убият преди да съм си ги стигнал? Добре. Тета. Така, като гледам, майка сме на второ място. Мога ли да се изкъпам? Мога и ще си взема... Бизон. Не. Взема кроза. Между другото, вие играте ли е тази игра? Предпочитате повече PUBG и Fortnite. Аз не знам, във Fortnite има ли такива модове, смисъл... Не, грубо. Ева тука. Help me! Да, не, ева тука. Double kill. Ай, е последна игра. Също са ми е интересно, аз които модели имам, я. Имам Моко. Не, я вече я проверих, ама не съм я снимал. Имам... Кайт. Кели. Някаква Даша съм си купил. Е, и капела. Обаче днеска съм решил да игра с мога, така че не... Не подиграм. Така... Оу... Тия двете оръжия съм... зле. Дигъл и Емък, трябва да спечелим и това на всяка цена. За това оръжие, къде носи ето пич на тук, не го знам. Не съм го ползвал. Изглежда като малка помпа, ама... Охо... Enemy spotted. Добре, брат, като казвам... Enemy spotted. Като казвам следващите противника, защо никой не... Help me. What? То просто ме заряза! Ти добре ли си? Добре, поне биха. Супер! Вие сте супер! Да, на това се върна.
Но няма, просто няма да разчитам на него. Това спокой да си взема май... А, не, онова поне имам бутъби. Сейпи. С него. Take cover! Некой си е зарязал пак сега. Толкова винаги фигурите катани. Те са... Те са добри като цяло, ама за много близък бой. В смисъл, когато... сте... Няма и 2 метра между... вас и... Добре, един е мъртъв. Да, и ето за това казах, че трябва да се влезе колкото се може по-рано, защото иначе става много зле. Положението не е никак розов. Аз тук няма по... А, ето! Нека да не навънка е сигурно. Не бе! А, просто да се заточи. А, добре. Няма да ти помогна. Да видиш, че се помага на съборници. А, не, това е същия, където на мен помогна. Еначе си му върнахме услугата. Взема това, взема тази бронежилетка, тази каска, малко гъби. Това звучи се едно съборници. Така, каза им да стоят заедно. И стискаме палци и се кръстим. Да не се изложат последните игри. Да. Имаше част от видеото, която трябваше да изража, защото... Хората бяха добре, ама накрая вече се изложиха тотално. Аз под мен ще дойде тука на кибертропа. Или... А не. Да, брат, той е през стена. Добре, мога ли да попитам как аз се скрих? Тоя... Как ме скрих? В смисъл ще видя и на видеото, ама... Да, да, да. Добре. Да. Това няма да го покажа в видео. OMP? Няма да OMP. Тук какво ти бъде? Не, ще бъда с малко по-силно оръжие този път. Stay together. Надявам се, че няма да ми се налага отново да ръжа видеото. Тъпотиите на някои хора, ама... Сега. Аз правя всичко необходимо, за да победим сега. Enemy spotted. Какво е просто? First blood. Take cover. Защо не се прикривате? Да. Double kill. Тук отзад има някой. Ама не мога да го видя. В смисъл, изобщо не мога да го А, ето го. Айде, то приключи. Е, сега ще го наблюдавам, ако стане. Айде, пак приключи. Той вече официално е мъртъв. Официално е в историята. Аз от тук няма къде да минам. Охо, грозен е 10-ти бе. А, готово. Така. Матч поинт. Първо. Оправяме екипировка. Взимаме това. Или няма да взимаме нищо. И с това ще играем.
Хоризонтален ми е по-важен отколкото нали, мага, тъй като ако ме свалят с мага, няма да мога да стана, но хоризонтален той ще ми помогне. Stay together. First blood. Double kill. Double kill. Готово. Ей, ще съм аз да изпочвам играта. Браво на мен. Браво на мен. А, добре. Второ място. 1925. 3150. Браво на то. Доволен съм. Добри игри. Добри игри. Няма да лъжа. Но... мисля това да е за днес. В смисъл... не мисля да мога рискувам и да правя още 2-3 рунда, 2-3 рунда, защото не знам какво ще ми се стане. Така. Но, зависи според гледанията. Ако има над 10 гледания или... сори, нова, няма да мога да игра с това. Или ако има примерно 10 гледания, следващия път направо ще... следващия път направо ще оговоря един приятел да играем с него и така. Аз бях от Black Knight и ще се видим. Може би, възможно най-скоро. Ще се опитам. Чао!